Святим безсребрениci i čudotvorci Kuzmo i Damijanem, posjetite nemožni naša, tu ne prijaste, tu ne dadite nam. 1 ноември. Житие на светите безсребреници и чудотворци Кузма и Дамян. Светите Кузма и Дамян били родни братя, родени в Азия. Баща им бил езичник, а майка им християнка. Бащата починал рано и Теодотия възпитала синовете си в християнската вяра и добродетелите. Те изучили лекарското изкуство, като пораснали, започнали да лекуват не само телата на хората, но и техните души. Лекували не толкова с билки, но най-вече с името Христово. Бог им дал този чуден дар. Лекували и животни. Не вземали пари и затова се наричат безсребреници. Тогава разменната парична единица била сребърника. Прославили се с много чудеса. Излекували жена, която много години лежала болна на легло, и лекарите били безсилни да й помогнат. Светите братя с молитва я излекували. От благодарност тя поискала да им направи подарък. Те не приели, защото дали обещание пред Бога да лекуват без пари. Тя обаче успяла да убеди Дамян да приеме 3 яйца. Казала, че ги дава в чест на Света Троица. Заради името на триединния Бог той се съгласил. Като разбрал това, свети Кузма много се натъжил. Казал след смъртта им да не погребат брат му близо до него, защото той нарушил обещанието да не вземат награда за труда им. Първо починал мирно Кузма. Когато починал Дамян, близките му се затруднили къде да го погребат. Сметнали, че за ръката на свети Кузма е прекалено строга и го погребали при него. Всъщност свети Дамян не посмял да откаже на жената, защото тя ги дала в името на Света Троица. Двамата свети братя били погребани в селището Фереман, близо до Диарбикир, на горното течение на река Ефрат. Когато турците разрушили това селище, светите мощи били преместени. Едни селени от Фереман излязли да женат нивата си. Изморен, един от тях полегнал да си почине и заспал. Както спал, една змия влязла през устата му в стомаха. Започнал да се мъчи и никой не знаел причината. Болният потърсил помощ от светите братя. Те се помолили и змията сама изляза из устата му. Всички способности, които има човек, са дар от Бога. Той трябва да благодари на него и да направи благодеяния. Обикновено човек приписва всичко на себе си и с това греши. А по отношение на обетите, които дава пред Бога, трябва да внимава да не ги пренебрегне. За това ни е оставил пример свети Кузма. Да излъжеш човек не е почтено, а да излъжеш Бог е престъпление и грях. Много грешат хората, които дават клетви, а някои дори си служат и с лъжливи клетви, за да постигнат своята цел, след което по духовните закономерности идва непременно някакво наказание. Затова още от деца хората трябва да внимават много, когато обещават нещо пред Бога. По молитвите на свети безсребреници и чудотворци Кузма и Дамян и на всички светии, Господи и Исусе Христе,
Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин.